Pri kraja da svrši. Ej, možemo imam nego. On ne liči na masaža. Aj! Butaj. Ej, ale to je pod tebom dupe tema, brate. Абе, ако масираш, ако не... Чекайте си! Смъкни ги гайките, смъкни ги. Чекай, олека иде това. Олека, съвсем е хубаво. Ай! Абе, тъни околът от мене, коса, има рад, бе! Мил! Ай, е потеята е, бе! Мил, абе, супер! Și pot să țigă. Абе!